По принцип, аз бих струшил някой лев, ама... Ама... Къде да струшим лев? Ми не знам, за парашюти и после с по един мотор и да скачаме горе от планината. О, да, това е добра идея, между другото. И на мен искате ми да умра пак? Толко да е кръръкия. А ти отиваш, ма, о! Е, не! Исках да пусна, Елена. Извинявай, на теб колко хромозома ти липсват? Виж, той все пак падна, като ни видя и умря. Заедно с нас. Ма ти имаш някаква болест. Гледам Дади да кара, абсолютно. Какво? Все едно гледам Дади да кара. Види ли живо същество пред себе си, трябва да го сгази. Нали така, Шалдо? Не, просто съм хищник. Така, просто си хищник. Е, тая ти се нагласи. Направо му потроши капачките. Та кола дали ще оцелее догоре? Да не, ама ще го изкачи. Аз съм сигурен в това. Дай газ, Дундо! Е, не от тук директно ние, нагоре, ако няма. Ако се хвърлим с колата, абе, тя чакай не може малко, просто вие да гръмне не дейте да... По принцип може, до тук бяхме. Не! Мисля, че горе обикновено има един или два мотора. Обикновено, казвам. А защо са ни мотори? За да може да се... Засиля, не, аз имам страх от височини. И аз, ама няма страх. Няма какво да ви е страх. Единствено мога да се кача на самолет. Ето, Ана, защото самолета няма жена да го удари светкавеца и да играм в девица. Стига, бе! Стига, бе, кейти, горките животинки! Е, не! Ако край, ни убиеш! Отиде коня в реката. Ако ни убиеш! О-оу! Вече имам дежавю! Имам дежавю! И аз! О, милкоти, който ще ме направи! Спаси нас и нашата кола, моля. О, сме! Вече ме колани. И реши по най-стръмното. Писта ми вече, бе, писта ми, бе, писта ми, бе, писта ми, дори Дади не кара така. Да! Ти си по-безразсъдна. Това ремонт тук поне песен не ти мърда, не знам. А, според мен са към 1000. А, не, не. Не! Трябва по-хубо един комплект. Върни се просто и се засили пак. Не, не. Аз се опитвам да не падна много. Тук няма да може да... Ти в момента купаш гроба все по-надълбоко и по-надълбоко. Дай назад. Спокойно, тя след малко колата като гръмне ще бъде достатъчно дълбок гроба. Продължи напред. Намали. Намали! И дай нагоре сега. Добре, дай. Виждаш ли каква прекрасна пътека, на нея пиши твоето име. Следва я. Не, не! Добре. Кейти, моля те, мо... Караме на дебо ми, това е много яко. Спри да кантариш колата, моля те. Оф, пеша ще стигне, как да... Спри, бе, Кейти, спри, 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 чакай, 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 чакай! Другия път аз ще карам. Ти ще ми кажеш да спра. Аз да кантарам навсякъде. Памперс, приготвила ли си ми? Не си... Аз да карам тогава. Абе, аз съм екстремистка. Да, да. Лечи ти. Опа! Край, изгубихме си плени. Не е вярно. А, не, но... Дай назадна. Опитвам се. Не може. А-а-а. Заклещи се. А, край, не, край. Не, чакай. Отиде, отиде. Край, край, край. Споко, споко, споко. Въобще не съм споко. Мхм. Край, до тук бяхме. Не, няма, аз вярвам в нея, ама тя в момента... Свети ли някоя лампа там в таблото? Не все още. Добре, добре сме тогава. Всичко е козметично. Този път реши да не блъска койота, добре. Дали си? Е, тук мога да спрези вече. Да. Но искам да се докатеря. Айде, айде, тук сме чакайте, добре. Чакайте, чакайте! Хубо.
Чакай, сега имам въпрос. Скачаш, не. Шарлот. О, не, не. Използвайте си парашутите. Моля те, дай аз да карам. Защо? Страх ме. Е, аз мога да карам. Да. Трябва да избираме между камикадзе 1 и камикадзе 2. Камикадзе 2. Виж, така или иначе, в момента всички сме камикадзе. Сега какво ще направим? Ще слезе малко е тук надолу. Къде ти скачахме преди, Шарлот, помниш ли? Да бе, помня. Не искам да си спомням. Ще се засилим. Чакай, ще се засилим. И ще скочим от тука над езерото. Майко мила, ще умра. Майко мила, ще умра. Добре, готови ли сме? Добре. Айде, готови ли сме? С парашутите. Старт. Това наистина беше една от най-тъпите неща, които някога съм правил. Това беше прекалено бързо. Падахте. О, боже, господи, айде една по една. Ех, само аз станах жива да разкажа историята. О-о. Абсурд това да го качиш. Накрая ще взема колата насам. Е, да, ще обреш ти. О-о, май няма това да мога да го катерна. О-о. Не, не, ще си плата, обаче ти кажеш слезеш. А, гледай. О-о. Най-много да умрем надолу, още повече. Няма. Ли се? Кейти, не ме мести, аз ти имам во... Защото Кейти ме оцеля, качи бе в колата, върна се за другите и се преби като куче явно. Добре ли се успея? Ще обра и ще почина. Е, не, човек, потръгна глок. Тук на всичко наред. Ти май и цялото това време се насираш и от смях. Стигнем до кой левел, ще стигнем. Не беше добра идея. Така, значи, урока е следния. Никога не слушайте нея. Е, да. Нямаше да минаваме пак. Просто на тези. Не! Добре, аз съм съгласен. Айде. Айде то път, как трябва ще го направим? Парашют, нали? Ама вие си отворихте парашютите, нали? Аз си отворих всичко, ама не парашюта. Аз нямах... Аз не знам. Та, защо толкова кромово? Това дори не дигде от мен. Няма, добре сме. Да, ама там където искам да се метнем, ние оминах грешния път, добре. Моли! Може няма би трябваше страшно. Кейзи да кара. Calculated. Какво викаш? Може би трябваше си да караш. Аз съм екстремен. Чеш да е още по-голям. Или си екстремен, аз съм екстремен, ние дома сме екстремни. Е, ти нямаш преценка за разстояние просто и скорост. Нито пък ти, с теб те се забихме носно. Челно. Гледай сега, аз нямам контрол над колата. Във въздуха. Не, вярно. Такъв, а трябваше. Какъвто имам на земята. Но внимавай. Бъди нежна с врътката молата. Добре. Добре, скачаме. По инерция. Значи, предлагам или да се хвърлим един по един смисъл през някакво време, или всичките обаче пеша. Да, и аз така. Да, и аз предлагам по-добре пеша. Има голяма вероятност да се изсипе много и бани са мамата. О, Слиза. Аре, аз съм първи. Ти ще бебе! Здравейте, колеги. Здравейте, приятели. Мразя те. И мен ли? Не я мразя. Ама то Кейти предложи да скачаме с парашути пак. Аз предложих лово. А Кейти оцеля ли?
Да, ми, да, така, да, като гледам... О, хай си взем кола и да ходим. Ох, милата, я да е свобода. Убади си. Аз викам просто да отидем да си направим лупа и това да е. Ало. Маставата гора опръска стават дриснява. И те срам, натори цялата гора. На бомниците сме трима наброй. Трети път за щастие, не благодаря. Аз там повече няма да стъпа, не знам за какво лох ми говорите.